Има, има пари, има и тузари, има шампиони, харчат милиони. Има, има пари, има и тузари, има шампиони, харчат милиони. Шефът ни е егати пица, шефът ни всеки го обича. Шефът с кеф заплати плаща, малеле, няма друга фирма като нашата. Нашата фирма е номер едно, оборотна и не на лизи. Данъчните кефят ни се здраво, малеле, а от мой редовно имаме право. Най-добрата фирма, най-добрата фирма, нашата е. Най-добрата фирма, най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, най-добрата фирма, първи номер ние сме. Ще направим.